Здравейте хора, аз съм RPG The Last 2 и днес това е моят втори епизод в канала. И така реших да го кача днес и сега ще направим една мисия на Гай Тони, понеже се чуих дали кача онлайн, но реших да кача, реших да направя клипче свързано, нали, с стори мода. Така искам да ми кажете дали искате онлайн да играя в ремонт и така. Добре, скипваме всичко свързано с късцени, защото знам какво чувството някой просто не обича с късцени, аз ще се съобразявам с тези хора, защото аз не съм любовчи на късцените. Та, ако искате да гледате и късцени, може да напишете в коментарите Take Tony to Dragon Plaza. Не знам това какво е. Така, нека се запътваме натам, просто. Долу как сте видяли, може би ни е дадено на GPS на картата, така че няма да е трудно да отидем до там. Понеже тук е направено по пътищата с розово на къде да караме, а примерно в Сан Андреас и тези игри просто не е така. И това е едно предимство на GTI 4 и GTI 5. И така, сега, аз много говоря. Така, добре, нека да тръгнем на там. И ако искате да скипвам докато карам, можете да кажете, така че да. Сега този епизод, нали, няма да е... Ще мисля да го направя малко по-дълъг. И така, добре, нека се запътим поне за 2-3 мисии епизоди искам да направя. Добре, да тръгнем от там, може би. Трябваше. Видях оръжейната. Добре, защо се пропускам пряките? Аз уж гледам картата. Така, окей. Принципно съм слаб геймър, но сега ще видите моите игрални умения. И да, ето ме, здравейте. Виждам се, понеже снимам с една камера. И така, тази мисия я мраза. Така, нека да започваме директно с нея. Сега ще има малко екшън. I fucking kill you, bitch. Така, тук доколкото помня, ще ми изкочи един. Така. Така, само ще го килна набързо. Тук не знам дали ще ми дойде още един обаче, не съм сигурен. Обаче Тони се крие, ето. Право главата. Use the phone. Като словът на тирания. Просто покажи се, няма проблем. Така, добре. Показва се. И да видим. Shit. Така, добре. Съжалявам, просто камерата трябваше да се зареди. Трябваше да пусна да се зарежда. Съм я пуснал в PlayStation. Така, нека да видим. Не. Добре, този, дали мога да го килна от тук? Добре, така, мисля, че е по-удобно. Те са лесни тук. Принципно мисията не е много кратка. Я сол на някой друг. Това го килнахме. Перфект, естествено е. Нали съм аз. Стълбището го мразя. Тук сега дебеля! Добре, поне нашия го напсува как се трябваше. Така. Окей. Просто така. Килни го.
Слези. Добре, това трябваше да е на бързо умиране. Окей. Изчезли ти. Fuck up! Ти пък кога си справи, бе? Хедшот. Виждате ли какви хедшота? Това раздам. Ето, и ето са хедшот, но набих. Така. Тук някой? Няма никой. Идвай, бе, Тони. То нито стреля, нито нищо. Get over here. Окей, то просто хедшот. Що не се покаже? Добре, просто умря, много лесно. Сега тук на къде сме? На там. От това стъбище помня, че нямаше никой просто. Добре, просто спри да псуваш, Тони, и стреляй, ако може. Защитна жилетка. И той ми напълни канчето това. Там се крие гата. Motherfuckers. Не го псуваш! Добре. I fucking kill you. Окей. Добре се справим. Така. Окей. Просто ще отида на там. И ще се скрия. Хедшот. Тони, не се крие, бе. Какво става тук? Добре, мисията е лесничка. За първа мисия слаба ракия. Ага, тук са. И то хедшот. Тук са на то хедшота. И на то хедшота. Хубаво е това на самоприцелването, че само леко дигаш нагоре и стреляш просто. Asshole. Find a happy place. Find a happy place. Стреляй по дебелия. Сега ще го щупим дебеля. Дебеля тук малко го застреляхме. Така, тук някой за килване няма желащи. Окей. Добре, навън сме. Супер. Минахме мисията поне от първия път. И така. Чакаме ли някой? Никой не чакам. Тонки се чакам. Айде. Съжалявам за паузата, просто трябваше да преместя малко камерата и така. Добре. Връщаме. По некадърния начин. Поне фаровете още работят. Добре, тук просто шофьорите в Нью Йорк в GTA 5, в GTA 4 са просто пълни тапаци. Така, добре, нека да видим. Сега стигането до там ще бъде лесно. Надявам се. Това ще каже геймърските ми умения. Дали ще стигнем лесно до там. Така, окей. Тя че ми пишат по месенджер. What the fuck? Как се прия? Видя ли го? Добре, така, здрасти. Сега, на къде съм? Окей. Дай по-скоро да го сейфваме, да, в смисъл. Окей, какво става тук?
Добре. И нека продължаваме. Това е просто какво сме минали. Така, player damage 0%, естествено. Това не го разбрах. Така. Окей. Добре, готови сме. И сега, нека да се пробваме да направим следващата мисия. Виждаме една. Така, стой тук. Мисията е ето тук, доколкото разбирам. Mom's House. Окей, ще му казваш. Добре. Оп. Ще да изтърва за боя. Така, правим и тази мисия и приключваме с вторият епизод в канала. Надявам се качеството да е добро, защото в момента лично като гледаме поне 1080 пиксела. Така. Принципно мисля, че самото ни качество е 1050 пиксела. Непознат номер ни звъни. Леле! Натиснах R1 и просто натиснах спирачки. Явно. Окей. И катастрофирах. Юсуф. What the fuck. Добре. Поне имаме някакъв Юсуф. Някакъв нов номер. Окей. Та нека да стигнем до там набързо. О, да фак! Нашата колица доста демидж. Кое? Надявам се да е добре. Все още. Отскачаме. Цайките не ме подгони. Вау! Окей. Просто полицайите не ме подгоних, защото ги тряснах. Окей. Това е добре. Така, нека да отидем да видим и тази мисия. Надявам се тя да е секшън. Екшен. Ако има екшен в нея, просто там съм. Окей. Да видим. What the fuck? Каква е та? Върнете. Добре. Уау, защо оръжието ми е в ръката? На къде ме водиш, приятел? Виж, че трябва да се следвам, ама нещо много бавно ходиш. Добре, ще се видим когато стигна там. Окей, мисля, че сме близо. Ето, тук се влизам. Окей, що ми казваш? Сега влизаме тук. Да видим какво ще стане. Но има някакъв бой или някаква стрелба, поне. Се изпогърмиме тук краско меле. Оу, ще има бой! Окей, ще има бой. Тук. Ей, късти бе, Мецо. Кажи, че то няма се бие срещу мен. Ей, ще ме скъса то. Фо, чакай. То ще ме скъса, бе. Не знам. С кой са ритниците. Искаш една десна или лева. Аре, искаш една лева. Ей, то ще ме щупи, бе. Хора. Can you help me? Та десна го туширах. Това не знам дали го видяхте, но беше перфектно. Добре. Опа. Край с мене. Играч, какво става, бе? Изчезвай тук, бе. Изчезвай, хлебарко. Това глава му служих. Това глава му служих просто. Не. Право във врата. Добре. Добър съм.
Аз ли съм пъси, бе? Аз ли съм това, къде не трябва да казвам в момента? Аз ли съм путка, бе? Аз ли съм путка, бе? Кой е пъси? Я пак. Кой е пъси, бе? Дръж го, говедото. Дръж го, говедото. Фанете го. Аз ли съм пъси, бе? Аз ли съм пъси, ще падне шапката, бе? Аз ли съм пъси, бе? Аз ли съм пъси, те питам, бе? Аз ли съм пъси, бе? Аз ли съм пъси, бе? Аре, изчезвай на земята, бе. Вие са кой е пъси? Пъси. Пъси си ти, бе. Смешник. Бих. Бих. Ей, ще се биеш ли? То с нож, бе! Какво искаш? Ще му убие! То с как мак... Чакай, бе! Какво е това с ножката, бе? Аз сега ще извадя нож. Ще се не види. Факай! Да го видим този сега смешник, какво ще ми направи? What the fuck? What the fuck ли ще ми викаш, бе? Искаш сега те щупа от бой, бе. Брате, какво става, бе? Аз преди... Ако бях в старата си форма, ще го щупа това, бе. Пускай този нож, бе. Лайнар скапан. Бах ти идиот. Те дам сега това от този клип. Ако ви е харесал, може да го докажете с един лайк. Да се абонирате за мен, както и да гледате следващите ми видеа. Благодаря, че гледахте това видео. Ако искате да продължа поредицата с GTI 4 и да видите нататък какво ще се случи, може да пишете в коментарите хаштаг GTI 4. И ако искате да играем онлайн, просто може да напишете, че е онлайна. Ще видим кой най-много гласове е събрал и естествено аз ще реша според гласовете какво да продължа. Така, благодаря, че гледахте клипа и бай-бай!